ето ни отново Outdoor Carp, напълнени почти до тавана, заредени с нови емоции и се запътваме към язовира. Предстои ни един 48 часов излет на язовир Кривина. Надяваме се да се получи хубав риболов, ако ли не, ще си починем подобаващо. И сега ви оставям да се насладите на следващото ни приключение. Здравейте! Пристигнахме на язовира. Застанахме на единствения свободен сектор на Кривина, табелите. Като цяло язовирът си е пълен. Мисля, че само отсреща тапата няма хора. Сега времето ни посрещна с доста силен вятър. Най-вероятно тази година ще ни вързе по вятър. Но ще видим какво ще стане. Тъком пристигнахме и ще трябва да събираме, да се разбиваме багажа. Сега ще сме сами. Очаквах ни един двудневен излет тук на Кривина. По-късно ще се присъединят двама приятели към мен и ще видим какво ще стане. Очаквайте включване. Ето, че почти сме готови. Първата върица ще заложа на едно рони рикче с розово попъпче и ноен монтаж. Втората върица е 18 мм Red Storm топче с малко ПВА от натрушени топчета Red Storm и атрактор. И третата върица е с лафтърче оранжево на Red Storm
отново с ПВА. Като цяло сега вкарвам и да видим какво ще се получи. И ето, че накрая успяхме да вкараме вариците. Най-лявата варица на дистанция е тук, на дистанция 65 метра, средната до нея и най-дясната на къса дистанция 50 метра. Виждате вятъра, но времето е прекрасно. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Здравейте! Преминаха първите 24 часа на водоема на Кривина. Снощи към мен се присъединиха Ивайло Иванов и Веселин Василев. Като цяло беше спокойна вечер, наспахме се. Нищо не ни се Нямаше буди. някаква активност на риби, доколкото чух и комшиите по сектори. Нямат някакви риби. Времето беше стабилно. И сега станахме. Някои станаха сега други преди 2-3 часа. Така. И мислим да прехвърлим валиците и да видим на какво ще заложим. Като цяло по целия язовир няма някакъв кой знае риболов, но това се очаквам за Кривина. Мисля, че колегите на малкия остров имат една риба. На носа няма нищо. И така. Мислим да продължиме с поп-апите. Подаваме малко храна за рибите. И ще видим какво ни очаква. Здравейте, колеги! Отново включване от нас. Появи се и първата риба. Екземпляра е много красив, 80 кг. Може да го видите на люкса как се е изпънал. Да. Много борбена риба. Направо. Клавна на едно бира. топче, на Red Storm топче, потопено в бира. Като цяло това се оказа, че е печелившата стръв. И сега правим една снимка с този екземпляр и го пускаме в водоема. Да си ходи, да. И така, сега прехвърлихме вариците. Най-лявата пръчка я вкарахме на
какво вкарахме? На Рони Рик с жълто поп-ъпче. Сега вкараме средната. И най-дясната на розово лафтърче. Здравейте! Вече втори ден към обяд. Риби няма. Колегите се тръгнаха и останах сам на сектора. Няма някакво ново развитие. Прехвърлих вариците. Не съм променял местата, защото като цяло позициите, които избрах да поставя вариците, са добре. Смених цветовете. Докато вчера наблягах повече на жълт розов лафтър. Днеска заложих на червените аромати, червените цветове. Използвам малка стръв. Като цяло сега през деня не очаквам да има някаква активност, но знае ли човек. Но според мен, ако има удар, ще до вечера, през нощта, утре сутрин. Като цяло сме утре до обяд тук и мисля да си ходя след това. Много е добре времето, жега. Днес, за разлика от вчера, няма вятър, няма и облаци. Изключително приятно. Наоколо природата е изключително красива. И така, за момент сме в фаза на активна почивка. Ако има някаква промяна, ще се включим обратно. Смених сега стръвта. И като цяло няма да прехвърлям вариците до вечера. И оставяме нещата сега така както са. Ако има някаква промяна, ще се включва отново. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She
She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored by my fear. But time rolls on like open roads, and soon she won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Maybe next year in Madrid, or on some quiet mountain ridge, I'll see you turn and I'll be brave. But what if courage comes too late? Oh, traveler, the world is your open gate, and I just stood afraid of fate. If I don't take that step today, you'll vanish with the train, and I'll never see your smile again. Здравейте! И така приключи нашия 48 часов риболов на язовир Кривина. За съжаление и тази вечер спахме спокойно, риби нямаше и като цяло нямаше никакъв риболов на язовира тези 2 дена. Тук колегите от ляво и отдясно са от една седмица след на голямата върба и на сливите. Казаха, че от четвъртък насам няма извадени риби. Преди това е имало една 22-ка, една 20-ка. Се извадили колегите по другите сектори. Но от тогава няма никаква активност. Цяла нощ тук на брега се чуваха рибите как скачат на метър от брега под дърветата. Явно още не са си хвърлили хайвера. И на другото страна водата е изключително мътна, което е доста нетипично. И не знам на какво се дължи това. Още като дойдох на водоема забелязах това и затова заложих и на по-ярки цветове. Розово, светло-жълто, оранжево.
но нямаше резултат. До края на риболова натискахме на поп-апи на Рони, на лафтари, но така. Но се получи много добър уикенд, приятна почивка, приятна компания и емоции. И сме в очакване за следващия път, когато сме на Доема. Това, което мога да ви споделя за риболова. И да, абонирайте се за канала, харесайте клипа и очаквайте нови видеа от всяко наше риболовно приключение. До нови срещи!